Здравейте, аз съм мастер шеф Иван. Днеска с вас ще правим пълнени картофи. Това е второто ми видео. Значи, за рецептата ви трябва няколко едри картофа, такива. Готова смес кайма и кашкавал. И малко сол. Нека да започнем. Значи, първо трябва да сипете в една тенджера вода и да сложите малко сол. Една-две щипчици, толкова някакво. Сърцето в познатата му правилна или в по-неправилна форма пък е общоприетия амулет, талисман за любов, като често пъти самия метал, от който се изработва. Сега оставяме солта и взимаме картофите, слагаме ги вътре. Водата е по-добре да не е нито топла, нито студена, но пак става. Слагаме капака и слагаме на котлона. Сложихме картофите да се варят. С клечка ще проверявате дали са готови. Такава клечка за зъби. Нека да проверим. Благодаря ви от сърце. Так са картофите. Още да са почнали да се варят. Ще почакам. Ще трябва да почакаме малко. През това време ще ви обясня как се приготвя тази рецепта. И сварените картофи изваждаме и разрязваме наполовина. След това внимателно ги издълбаваме с лъжица и поръсваме с малко сол. След това пълним с кайма и слагаме във фурната да се запичат. Накрая, като станат готови, ги изваждаме и поръсваме с настърган кашкавал и след това слагаме за 2-3 минутки в изключената фурна. Картофите са готови. Дано не сте забравили да ги проверявате с пръчицата. Може би около половин час се вариха, някъде толкова. Взимаме картофите внимателно. Може да поискате помощ от възрастен, защото е много опасно. Но аз съм възрастен. Добре, сега с такава щипчица изваждате внимателно един картоф. И го слагате ето тук. Взимате нож и го разрязвате на половина. След това го оставяте настрани малко да поизстине и взимате следващия картоф. Ако няма следващия, ще изчакате малко. Взимате лъжичка, колкото може по-малка. И първоначално е така върху картофа си правите един кръг, който да не отива много до краищата. И после тук ще да се и издълбавате внимателно и бавно, нежно, за да не ви се прокъса картофа и да ви се прокъса, по-добре да направите малко повече картофи. По-големите картофи, в средата малко по-големи кръгове, разбира се. Но и да гледате да остава около няколко 5 мм до края на картофа. Тук издълбавате
аз почти приключих с тази половина на картофа. Бавно става, по-малко взимайте, за да не се развали вашия пълмен картоф. Пауза. Добре. Значи издълбахме го, ето виждате. Толкова, за да не хабите прекалено кайма и ако не ви хареса, все пак да не сте изхабили много кайма. Направих от нашата кайма малки топченца, които ще сложа вътре в по издълбаните половинки картофи. Но преди това трябва да сложим малко сол. Значи взимате един картоф. Това даже... и е така пръсвате с сол. С сол. Малко повече сол. Така мисля, че това е достатъчно. И така всички картофи посолявате. За по-големи малко повече. Те пак не трябва да стават много солени, но доста солени. Следем. Така. Сега ще сложим тези топченца вътре. Може да са малко големи, но нищо. Ето така трябва да изглеждат, малко прибранички. Убиват, задушавате картофа с каймата. Този път как получи. Добре, сега трябва да ги сложим в фурната. Първо ги слагаме в ето този съд. Добре, я да видим. Фурната ми включена ли е, госпожо? Добре. В опасната фурна. Взема ето тези неща. Светланичко не обичам много топло. Но дано да се учи. Докато чакаме да се запече каймата с сестра ми, ще приготвим вкусни кюфтенца. И така, аз съм Еми и сега по-добре да си приготвите купа с вода и да си намокрите ръцете. Сега взимате едно топче от готовата смес и го сплесквате. По-добре да бъде тънко и по-дълго, защото като е по-дебело не се изпича много добре. Ето така. Може и с палци, ето така като мене, да отблъсквате. Трябва да станат ето такива кюфтенца, ето толкова дебели. Така, сега правим така с всички други топки и ги слагаме в чинията, ето така. И не забравяйте, че не трябва да са такива, ами по-сплескани и тънки. По-големи. Да. Може и на чинията си да ги правите. Бързо и лесни кюфтенца. Предполагам, дори ако не ви... Дори да знаете как се правят кюфтенца, че пак ще ви хареса това видео. Защото сме деца. Така. Отново взимате
едно топче и го сплесквате. И трябва да са ви мокри ръцете, за да не залепва каймата и да са чисти, разбира се, защото иначе, ако има микроби, ще се разболеете. Ето така го сплескваме. Не е необходимо да е много дебело, нито пък много тънко. Така. Може и да го обърнете и малко. Сега отиваме навънка, по-добре навънка, при скарата да ги опечеме, да станат големи кюфтенци. Не гледайте долните ми части. Така, сега намазали сте скарата и сега взимате едно кюфте внимателно и го слагате много внимателно на скарата, да не се изгорите. Така. Отново взимате другото кюфте и го слагате отново много внимателно, да се пече на скарата. Така. Не е задължително толкова много да са кюфтетата. И така си ги наслагайте много внимателно. Сега аз ще сложа едно кюфте, но няма да направя същата грешка, като се изпраши, да го сложа в единия ъгъл. Не, разбрах се. Добре, сега нека да извадим вторите кюфтета, виждате как. Добре са се получили. Супер, ето го моето кюфте в форма на сърце. Чакай, покажи го. Ето. Не се вижда формата. Наистина, да. Нека тук първо да обърна кюфте. Сега взимате една красавица и една късова белачка за салата, шопска, и почвате да белите. И може да си сложите обелките на една дъска, ако искате. Ето така. По-добре това да го прави възрастен, децата да не се порежат. И внимавайте. Ако сте свикнали с нож, може и с нож да я обеете. Нека да забележим колко хора има в малката кухненска ниша, с която разполага този апартамент. Ами може би 500. Половин китайски народ. Както виждате, лесничко, но опасно, защото може да се порежете, както казах. Пауза. Начало. Начало. Така, сега ще извадя последните кюфтета от скарата с щипката. Бъдете много внимателни и повикайте възрастен, ако ви е трудно. И слагате в една чиника. И много внимавайте да не ви опари. И внимавайте много, защото е много опасно да си играете за скарата. Така. Сега по-добре да внесете чинията вътре. И слагате. Така. Докато чакаме кюфтетата, ще настържам кашкавал. И на ренде няма значение, просто трябва да настърга на дребното. Това парче. Слуга, оставете кюфтетата някъде. Слушам. Браво, слуга. По-бързо, по-бързо. Се оттегляйте. Добре.
продължаваме да стържим кашкавала. През това време... Също и краставиците да стържим. Обяд. Сега ще извадим кюфтетата. Много гласят малко. Тихо. Тихо, слуга. Айде. Лаки сме. Тихо. Този настърган кашкавал върху нашите неща. Даже може да няма нужда да го слагаме във формата. Той ще се разтопи според мен. В това време другият готвач. Какво правите? Режа краставиците за салатата. Къде ще бъде тя? Тази зелена купа. Вие по специален начин ги режете. Да. Тук ще има малко разтопен кашкавал. Ново опарване. Разрежи. Къде стигна? Кашкавала се разтопява бързо. По-добре. Ако не ви се чака, сте много гладни, както нас всичките, може да изобщо да не го слагате в формата отново за няколко минути. Може направо да го изведете. Това е препоръчвам, но може да има някои зли хора тук, например оператора ни, които да искат още да се готви, но какво да правим? Готова ли е краставицата? Почти. Почти съм готова с краставицата. А домати? И после ще почвам да режа доматите. Добре. Така. Пауза. Нека да видим как се изсипват. Показвай. Сега с ножа слагате дъската така на чинията и с ножа бутате краставиците. Ето така. Браво. В купата. Еми, какво правиш? Режа доматите в шопската салата, така че съм готова с краставиците. И сега следват доматите. Така. Не ме гледайте върши работата. Така. Чудесно. Много се разплёскват. Дай друг домат тогава. Така. А може и с дъската да ги ще паднат и кръглите. Добре. Давай, покажи сега следващия цял домат как се срязва. Сега взимате един цял домат и го слагате с това лицето надолу върху дъската. Сега взимате ножа и го разрязвате на половина. Пръстите пази. И пазите пръстите. Така, като го разрязвате. Сега взимате едната половинка с ето това, дето е тук, и почвате от едната страна, изрязвате така И от другата и страна. от другата страна като пирамидка. Сега взимате две половини и ги разрязвате и двете Не е така обратно. на половинка. Да. Пръстите пази. Ето така. Отново. Така. Напред-назад ножа. Сега взимате
едно взете и почвате да го разрязвате. Ето така, внимателно и спазвате пръстите. С едната ръка придържате, с другата режете. Ето така. Бъдете много внимателни, ако искате, повикайте майка си или баща си или който там е до вас, да ви помогне с това. Така. Ако много се разплюква домата, може и една половинка по една половинка да разрязвате. Може. Ето така. Да. Готово. В това време Това време ще покажа. плейтване на чинии. Коментар? Здравейте! Обедът става изключително апетитен. Едва издърнах, вече нямам търпение да похапна. Да не крадете от готовата храна. Не. Само Я да проверим. Скавалче малко ще съм си хапнала. Я да видим, да преброим. 5 половинки. Къде е шестата половинка? Имаше само 5. Задача. Имаме 3 картофа. Разрязваме ги на половинки. Колко половинки трябва да се получат? 6. 6. 6. Колко половинки имаме тук? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Къде? Къде е шестата половинка? 5. Тък му мислех да си я похапна. Хваната сте! Хванах ви! Това беше несполучлив опит от... Това всичко. Спирай клипа, че вече няма, може да го качвам. Да видим салатата как върви. Ще има ли зелен лук към шопската салата? Ами не, защото Не. аз не обичам. А сирене? Сирене задължително. А оцет и олио? Да. Сол? Да. Във всяка салата е задължително. Във всяка шопска салата е задължително да има сирене. Всяка. Разбира се. И аз така мисля. Така. Охо. Ето го и предпоследния домат на Адриана. Момент. Точно така. Така. Сиренето настъргано ли ще бъде? Не. Да. Натрошено. Натрушено или Не, ще бъде настъргано? натрушено. Добре. С какво заслужи доматът такова отношение? Ще е много мек. Къде е това сирене? Аз го извадих. Била кашкава. Стойте по-далеч от... Еми, отмъстителят на доматите. Ема не ги мачкай, де. Напред-назад с ножа не натискай, моля те. Какво запате? Пауза. Така, заповядайте на при нашето ядене, дано да ви е вкусно и да се насладите на... Какво? всички! Какво има сервирано? Всички на масата! Какъв е обяда? Искам да ни го представите. Кюфтет Говори. С шопска салата салата и пълнени картофи. и торта за нас двамата.